Да бъдем приятели, а не конкуренти. Преди всичко. Благодаря ти. Година, така и тази. Времето беше прекрасно, трасето беше много добро, настроението беше отлично. Надявам се следващата година също да бъдем тук и да има и повече участници. Колко участия имате в маратона? Това ми е второ. Второ участие. А откъде сте? От София. София, благодаря ви. Ротари клуб Тангра. От? Ротари клуб Тангра. Да, благодаря ви. Напълно аматьорски. Ама аматьорски до няма и накъде. Разбира се, както и миналата година не ми хареса това, че няма свясна маркировка по това, няма съдии на възлови участъци в това, позволява крадене трасето, т.е. съдиите не са там където трябва, липсват маркировки на възлови участъци. Благодаря си командира. На командира. Ми хубаво време. Добре се представихме, добре се подготвени. Всичко точно беше. Просто организацията беше на ниво. Не мога да се оплачем. Изобщо и до година сме живи и здрави да присъстваме на това бягане и всичко да е точно. Колко участия имаш? 5 участия от създаването на маратона. 5 участия, 5 ги бяга. Благодаря ти, Севане. С какво ще запомниш този маратон? И маратон ще запомня, че го пробягахме малко преди 5 часа. И пето бягане. Резултата не е по-добър от предишните, но средно 5 часа. 4,50, 5 часа, 5,15, така, 5 години бягам. Доволна си от себе си? Да, всяка година ще бягам. С какво ще запомниш тази година маратона? С много хубавата организация, с много доброто темпо, с прекрасните атмосферни условия и с чудесната атмосфера. С интересните хора, които се срещнахме и запознахме, те са зад мене, и красивата природа, и много добрата организация на самия маратон. Значи на всеки пункт имахме много добра подкрепа и, както казах, много добра организираност на маратон. Как се казваш? Кристина. Откъде? От Панагюрище. Благодаря ти. Моля. Ами маршрутът за мен беше първият маратон в живота ми и съм много щастлива, че успях да финиширам. Разбира се, благодарение на хората, с които тичахме, винаги, както в живота, така и в спорта, екипът, с който тичаш, е много важен. Разбира се, благодаря на организаторите, беше чудесно. Начало има край, дойде края, на който заслужите ще получат своите награди. Искам да ви представя президента на Ротари Дистрикт 2482 Анелия и президент на Дистрикт 2482 Наско. Това са наши гости, и които ще дадат наградите. Анелия, заповядай.
нещо за себе си? Маратона ще запомня с страхотната организация, чудесното време, чудесната природа. Въобще всичко е страхотно тук и това ми е за първи път участие. Смятам до година да се пусна на средния, на 22 км. Как се казваш и откъде си? Казвам се Диана Панайотова. От Бургас, от лекоатлетически клуб Маратонец. И много се радвам, че съм тук по това време.